Днешният брифинг е провокиран от изборния ден във всички негови измерения. И ако гласуването в чужбина беше гвоздея в програмата на новите реформатори почтени, то видяхме, че там възникнаха най-много въпросителни проблеми. Като започнем от там, че за първи път методически указания за това как ще се гласува в чужбина бяха дадени едва в петък преди избор. Представете си само два дни да имат секционните избирателни комисии зад граница да получат инструкции как се доставят изборните книжа, как се прави разстановката на комисията, как се отчитат резултатите, как се инсталират машините, кой отговаря за тях и по какъв начин. Имахме куриозни случаи, като например един в Турция, в секция в Бурса, където IT-то на турското училище отговаряше за техническата обезпеченост на машината. Тук възниква логичния въпрос, кой му е дал авторизация, по какъв начин този човек е бърникал и боравил със софтуера на машината и защо и до ден днешен ЦИК не дава списък с техниците, които отговаряха за машините зад граница. Такъв списък изобщо съществува ли, имало ли е някога, може ли от някъде да се намери. Ако трябва да влезна в контекста на модерната от вчера космическа тематика, ЦИК като една черна дупка погълна и резултатите и развитията в редица секции зад граница. Така, например, в прословутата вече 441 секция все още не знаем какъв е резултатът. ЦИК не казва по какъв начин е приключил изборния ден в тази секция. И ако има секции, които зад граница са получили контролни разписки, но за тях все още ЦИК мълчи, има и такива секции, които не са получили контролни разписки. Тоест ние не знаем изобщо как са се развивали там нещата. Има секции, които трябваше да бъдат разкрити, бяха събрани за тях необходимия брой подписи. Беше всичко това в духа на да дадем всеобщо избирателно право, да паднат всякакви бариери и задръжки за гласуване в чужбина, но въпреки подадените достатъчно на брой заявления, такива секции не бяха разкрити. За пример мога да ви дам секция в Нортхемптън, за която е имало необходимия брой заявления, но поради некомпетентността на хората в ЦИК, отговарящи за изборите в чужбина, Светозар Томов от Демократична България, професор Гаврилов от Има такъв народ, тези секции просто технически не са били разкрити. Тези хора са забравили, че трябва да разкрият секции. И на фона на целия този хаос, на хора чакащи по 30 часа да си предадат изборните книжа или изобщо да разберат какво се случва с тези секции, Светозар Томов цяла вечер не си вдига телефона. Спинка ли, навилата ли е, няма. Телефон не се вдига. За първи път хората, членове на секционни избирателни комисии зад граница, нямат никаква връзка с Централната избирателна комисия, за да получат каквито и да е указания за това по какъв начин функционират и работят. И трите телефона, които са били открити от Централната избирателна комисия за обслужване на секционните избирателни комисии зад граница, цяла вече не са били вдигнати. Нито един колега, член на секционна избирателна комисия зад граница, не е могъл да се свърже с ЦИК, за да разбере какво именно се случва. Ако това не е повод да поискаме оставката както на тези двама господа, но така и на цялата Централна избирателна комисия, не знам какво би могло да бъде. Тези хора са длъжни да поемат и политическата, и експертната отговорност за създалия се изключителен хаос на изборите в чужбина. Най-голямата изборна измама, най-големият тролюбивеч, който се е виждал в демократичната история на България, свързан с избори, беше това, което стана в чужбина. Така лелеяната, така желаната всеобща избирателна активност и предоставяне на право да гласуват на българите зад граница, прекрасно, но тези хора бяха излъгани по най-брутален начин. И в момента има риск и от това техните гласове дори да не бъдат отчетени. Веднъж заради това, че въпреки волята на нашите съграждани не бяха образувани секции, и втори път, защото ние се намираме в хипотезата от цели изборни секции зад граница да нямаме по никакъв начин информация какво се е случило. И третата сюжетна линия с техниците или необозначените
като такива техници, които пипаха машините и не знаем какво направиха в крайна сметка. Благодаря. Уважаеми колеги, докато чакаме това дълго време на тези 2% вече, не знам колко часа станаха, трябва да знаем, че в момента чакаме Шумен, София област, Русе и Стара Загора. Защо ги чакаме точно тях? Каква е причината те изобщо да не дойдат? Няма кой да ни каже. Доколкото виждам, дори Бойко Рашков не може да ни каже, защото явно и той е изчезнал заедно с секцията от Англия, ако е тръгнал да я търси някъде по острова и сега не може да намерим и него. Той в изборния ден даваше интервюта, сега този ден мълчи. Докато създаваше пошилки да арестува домоуправител на втората, който събира подписи за осветление и кмета на Бата с списък от сватбата на дъщеря му, се оказа, че в ромските махали имаме победители. Има такъв народ, ДПС, че даже и Демократична България на тук там е, в София. Ние, за разлика от тях, в София, например, сме директорката на училището в една от ромските махали. В листата ни беше едно... Понеже те чух, че питаш Бойко Рашков къде? Той пишеше призовки през това. И ме призовава да се в четвъртък на разпит като лидерски победител в София, победил всичките в моя избирателен район, при инспектора и кой си, за извършване на следните действия. Снемане на сведения. Че търсите заедно секция. Снемане на сведения и да носи задължително следните документи, лична карта. Там е Рашков. Продължете, извинявам се, само понеже питаш къде е Рашков, те тук е писал призовки. Смятаме, че... Ще ви послушам малко. Този състав на ЦИК в голямата си част е крайно некомпетентен и безотговорен. Спане до 9 часа, хората се редят на опашки, те заседават по някое време, когато вече помените върват кадри с опашки и с хора, които чакат и не знаят кога ще почне изборния ден. После има приемане на резултати, единия се изключва телефона, другия не знае къде се намира. Това ли беше големия напъл да се смени едната ЦИК с назначена от президента, която ще бъде изключително велика. Това ли бяха големите експерти на тези партии, така наречени на протеста, които се борят с нас, статуквото, госпожа Дончева, госпожа Манолова, ние тук като по-опитни хора от тях, явно разберем повече от тия работи. Иначе беше голям ентусиазъм. А после едно се включат телефона да приемат резултати и да кажат на тези хора в чужбина какво да правят. Цялата тази работа беше пропагандна и между другото, много добре вижте как изведнъж спряха разкритията след изборите. Няма Рашков, няма ББР, те вече казали, че приватизират. Няма нищо. Изведнъж тези министри ентусиазна им секна. За справедливост и свобода и освобождение на българския народ. Сега става ясно, че тези хора, и вече е доказано, ние го казваме при цялата предизборна кампания, че те правят кампанията на тези партии. Сега стана ясно, кампанията свърши и те приключи. Благодаря. Може ли въпрос? Да. Господин Борисов. Господин Борисов, БНР. Как ще замете микрофона, дай господин БНР. БНР. Какво ли няма? Разбираме, че ще поискате оставката в Централната избирателна комисия, тъй като имате член в Централната избирателна комисия, господин Ципов. Ще си депозирали и той предварително. Да, че те има, трима. Ще поискате ли те да се депозират предварително оставката? Едно нещо за 5 години трябваше да направи Румен Радев. Едно. Да организира честни избори.
Той създаде такъв хаос, така оплаши хората чрез своята марионетка Бойко Рашков, че имаме рекордната ниска избирателна активност. Най-ниското представителство на българския народ в парламент. По-ниско не е имало никога. Е, това е демокрацията по Мадуровски или Румеравски. Аз вчера търсех техниците, то се оказа, че няма секциите. Разбирате ли? От БДР. Аз исках техника да видя, който има право. Иван Иванов, Петър Петров. Да пипа машината, да влезе, да дава картите, защото те държат три карти. Ами една, понеже аз съм разкрил, де си може да каже, десетки печатници за фалшиви пари и особено стотици арести на хора, които с бяла пластика, кредитни карти, източват банковите апарати. Няма повече разкрил от мен. В Европа и не случайно главният прокурор на Съединените щати по тези години, когато правихме операциите, изброи държавите, в които им благодари, а за България написа по име на Бойко Борисов. Когато държиш, без да знаеш кой ги носи, три бели пластики, коя пластика ти дава да вкарваш в машината? Този техник, който е носил пластики, този мъж, тези ме интересуват. И вие виждате, нали щеше по-бързо да излиза изборния резултат? Колко часа сме сега? От ден. Два дена, 2%. Защото, гледай, вие не знаете защо. Равенство, нали така, така, така. Но в Конституцията пише, че президента дава мандата на партията с най-много депутати. Само че, точка, не урежда какво става, ако са 64 на 64. Тогава на кой го дава? И сега, два дена, ма там правят чудеса хората. Да сменят процентчета, цифри, да ни падне едно мандат, че да станем 65 на 63. Вие представете ли си ние да управляваме? И сега, два дена, да не могат да преброят 2%. А па да не говорим един ден 1%. А за една нощ са преброили 95. Как си го обяснявам? Нямало секции, нямало инструкции, нямало. Със сигурност няма да ни дадат и хората, които са пипали машините. Да не говориме, че нашата информация, 100% са били много от тях чужденци. Чужденците от тази част на света, Венецуела, Коста Рика, така нататък, са податливи. Сиреч могат да занесат бела пластика и да направят с машината какво си искат. И когато няма, ето вие, ако не считахте, че това е възможно, щяхте казвате, Борисов, вие изопачавате. Борисов, вие откъде сте сигурни? Ето, тук съм сигурен. 1%, 2 дена броене. През това време ми пращат призовка. Плашат ме. Не се плашате, Рашков. Ела ме разпита и ти обаче. Не дейте момчетата там да ги подлагате на... Това унижение ме карат си носа личната карта. Тя си ми е в джоба всеки ден. Пак ви бих. И се чудите как да нагласите резултата сега. Е, това е истината. Два дена се чуди Радевата машина как да направи цялата тази работа. Но аз призовавам всички партии, които са в парламента, да си поемат политическата отговорност. Те клечаха пред Радев, те правяха протести, те въздигаха Слави в Кулов, Трифонов, в Кулов. И сега, когато той им каза, съвсем други са ми намеренията, те се държат два дена като щипани госпожици и мълчат, нямат позиция. Освен нас, които сте ни питали, аз още не съм чул другите, че подкрепят или не. А има и най-големия парадокс. Обявен победител с правителство, чакаш мандат преди още да са свършили изборите. Няма решение на ЦИК. Това се казва самозванство. Обаче вие го допускате. Ние го допускаме. Българския народ го допуска. Само че аз съм практичен човек. Много, много години.
и съм си изградил доверието на народа, защото винаги съм мислил първо за него. И затова първо призовавам другите партии. Вие ходехте в 7-8 телевизия. От ГЕРБ не е бил нито един. Вие ходехте при слабовите хора и заедно играхте. Вече имаме и ромските гласове. Рашков, затова го няма. Сега още не могат да се осъзнаят, защото като излязат гласовете, излизат, че има такъв народ и другите партии, такъв ръст имат в ромските квартали и махали и всякъде си ръч за един месец са ги заобичали. А то не е, че са ги заобичали. Просто така ги плашиха. Ще кажете, ама и вие имате. Ние имаме малко. Имаме там, където имаме роми, депутати, директорка на училище. Тя е в листата. Васко. Беше тук пред вас от младежите. В Суходол. Ние сме сложили от тях. И затова там имаме и ние някакъв резултат. Ми за ДПС. Така че Рашков е осигурил на всичките тези партии възможност да купуват гласове. А в същото време тигаше по шилка всеки ден едва ли не, че ГЕРБ купуват гласове. Е сега като гледа резултатите, как? Как ние сме купили гласове? А другите какво се прави? Докато им е гостувал в телевизия. Но, не знаете, за 7-8 от деня ще ни оправят. Има ли с представителите в Централната избирателна комисия не казвате дали ще искате от тях да депозират оставки? Като не минат резултатите, не. Ако сега ги накарам, ще кажа, че едва ли не ги провалям. А те сега трябва да направят все пак машини. Веднъж сгрешиха и написаха един и същи резултат. Ту за нас, ту за ГЕРБ. Ето за има такъв народ. И сега понеже пък щете, не щете, почнахте да ги гледате, там паниката стана пълна. И се скри говорител. Няма го говорител, но нямаме да си. А вече колко денонощия минават и броят 1%. Защото сега, нали, все пак някой трябва да влезе, да пикне малко и да излезе. Ама като има хора, трудна работа. Сега чакат или да заспът, или да се преуморят нещо да направят, нека трябва да правят пушингият. Защото самозванството да се обявиш за победител преди да... Когато друга партия даже в момента е пред тебе, означава, че си сигурен с какво си се разбрал. И тук сега колегите от Да България, Майя, БСП, които се надпреварваха да кажат, кои са били по-против нашето управление, да се събират, да гласуват и да да има правителство. Иначе риска да няма и да се отие на трети поредни избори. Вече стотици милиони се изхарчиха за избори. А да не говорим, че идват и президентски. Просто хаоса, който създават в желанието си да чекърдат. Ето, ние сме се дръпнали. Имате сега пак огромно мнозинство в парламента. Да гласувате това правителство и да заработи парламент, държава, правителство, всичко. Какво им липсва сега? Какво им липсва? Без значение първи и втори. Ние така си говориме, за да им се насмиваме, защото пишат призовки. Добре. Само мене не ме беха викали, цялата партия разкостиха, докато изкупиха циганския вод. Добре, ама сега свършиха изборите. Пак ли продължават? Пак им продължават. Бойко Рашков няма ли го викнат да го питат за имотите? Спецов няма ли го викнат да го питат къде е човека изчезнал? Безследно изчезналият купувач на неговите фирми? Овча работа. Няма никакъв интерес. Съжалявам. Но пък толкова, нали, страх да ви хване, не вярвам. Не е страшно, бе, не са страшни. След няколко месеца народ ще ги бие с камъни, защото се провалят, защото не могат, защото са пофи и корумпирани и подменящи вода. На нас народът какво ни казва? Ако имаше политическа класа, нали, айде ни избори, втори, как ни нареди? Наравно, за Трифонов, нали, не знам, плюс минус, в случая без значение. И след това други пари. Така народът каза.
Не искаме и ГЕРБ да си изчегърта, но не искаме и ГЕРБ да управляват. Сами или с който и да било, или съберете се и направете. Правителство, това казва народ. Това, че толкова народ се дигна за нас, извиняйте, ама Христо има 10% по-малко от ГЕРБ. Майя с 5% дава акъл. Извиняйте, това па не е морално като ако си футболист, петия да почне да дава акъл на първия. Извинявам се. Да сложат програми, да сложат какво искат, да ни поканат на среща всичките, без нас, разбира се, не се натискаме изобщо, ние сме казали, че сме опозиция, но другите си поемат отговорност. Това си избраха, за това работиха, за това толкова много натискаха. Ние бяхме една средна европейска държава. Всичко беше нагоре. Приходи, доходи, всичко. Да не пропуснат да се обърнат към тези, които ми вярват. Идете се вакцинирайте още днес. Забележете какво става в Гърция, какво става в Франция. Макрон днеска задължи вакцинирането на медицински работници и така нататък. Когато дойде вълната, няма да търсите нито Трифонов, нито който и да било. Вече ще става въпрос за вашето здраве. Заповядайте. Господин Борисов, ПГНС, смятате ли, че предложения кабинет от Трифонов е по подобие на тройната коалиция? И вторият въпрос е свързан с този сигнал, който давате към избирателите, а именно, че изборите не са надежни. И в... Това аз ли го давам или... Ами вие казвате 70% са оттеглили, мушинги и така нататък. И така, това не са ли факти? Как? Да, де-факто това искам... Няма ли да... Вие коментирате хората... фактите, ме питате и аз как ги коментирам, така ги коментирам като вас. Щом 70% от народа не е гласувал, значи страхът е бил тотален. А как ще ги изкарам отново да гласуват тия хора, но следващи изборите предстоят, като им казваме това сега? Това не мога да кажа. С терори, разпити и тормоз на хората няма да става. Със сигурност. Сега ще оплашат още повече хора. Докато другите държави вече харчат милиарди евро да правят по-дигитални, по-зелени, по-едики, по-си, и още нямаме план да възстановяваме. Честито на българите за това, което си причиняваме сами. Е, това си причиняваме сами. И затова аз обръщам отговорно. Тези, които си подкрепяха слаби, си ходят на новата телевизия, да си отидат и си гласуват парламента и да си имат правителство и да си носи политическата отговорност, да го видим колко може. А по отношение на предложения кабинет, прилича ли ви на тройната коалиция? Установи се какво? Аз толкова съм ни сърбал по парата, но понеже сутринта видях, ако ми направи впечатление, аз като попревключих BTV и Нова, то беше се едно, съм се върнал 20 години назад. Шулева, Панайото, Милен Велчев, Карте. То беше чудо. Ти речи, нещо е подготвено от тая тема. И понеже правят някакви реплики, те никога не съм обичали. Аз им доказах, че без тях поне 10 години мога да управлявам. А те направиха така, че царя, който изключително уважава, обичам, вярвам, да няма един общински съветник в София, където го посреща 1 милион на урокно. Искаха да внесат някакво спокойствие, премиер трябваше царя Симеон Сакскобургоски, ако са решили да правят нещо. Той говори най-много езици от всички. 7 ли, 8 ли. Т.е. който дойдеше, той започваше да говори на неговия език. Аз съм свидетел всички тези кръпчета, как се примамваха към него, защото тогава ги наблюдавах отстрани. Така че, изказвам още веднъж, и не случайно, и в Саудитска Арабия бяхме при краля Зена. Много уважавам, много можеш, много важен за България човек. Той можеше направи много и за Европейския съюз, и за НАТО, и за баланса между Изтока и Запада. И ако искате да успокоят държавата, по-добре да бяха сложили цар, защото поне на него не мога да влияе. Така че и истината е, защото Милен Велчев тръгна да говори нещо, което би чел и се говорил как съм станал 20 секретар.
След като те си направиха правителство, аз категорично отказах на цара. От две места бях избрал. 7 депутати мисля, че водят. Благоевград и Пловдив. И му бях казал, че щом настояваш, участвам, нали? Но после искам да се върна главен секретар, няма да ставам депутат. Може да си върнете архива. Парламентът стоя няколко дена за две празни места. Казах да отида в парламент. Отказах да съм и не съм никога бил в НДСВ. Може да бъда упрекнат, но аз ще се гордея с това, че съм лично предан на царя, защото той беше на негово величество, защото той е голям човек. Толкова. 3 септември си го спомням като ден днешен. Царя ми свободи, има поканен, имаше тук един ресторант, браво! Вечерта. Камбо за Милен Велчев и неговата компания. Аз със Цветелина, той със Царист. И каза, думите му ги помня като ден днешен. Борисов, знам какво ще ви причини това. Аз тогава шеф, фирма, която е пазила премиера, всичките тези министри ги знаех. И толкова ли беше хубав живота, толкова Мерцедес, не ме питаха, що караш АМГ, що си е мой, купен с моите пари на фирмата, голяма фирма. Що караш джипка, Тойота, защото аз съм си я купил, моя си е. И тогава ме покани за главен секретар. И аз видях на другия ден, може се почитам на Бог да го прости, защото и с него се уважава. Въпреки всичко, министър Петканов, като ме поставих. Не се спомнят като лигаха в парламента, когато бях се включил Кошлуков. Да? Енергийният министър го свалих на Кремиковци от джипка. Депутатите в Димитровград. Те не ме обичат. Но поне да не се изказват по мен. Аз, както виждаш, се изказвам с уважение към тях. Да не се опитват да ми пипат името и да го свързват с тях, което много могат да разказват. И е минала давността, така че ще ги да си управляват, избрал си ги е Слави, харесва ги, вярват, знаят езици. Аз нямам комплекс като Слави, че знам сръбски, македонски, хърватски, с тези колеги се разбирам без проблем, руски. Да дам повече ухо, разбирам френски, защото уча езика. Нещо, английския и имам добри преводачи. Аз нямам комплекс от това. Господин, да се заедаме с това нова телевизия, да ви върнем към произвелта. Върнете. Кога я получихте, къде я получихте? Току-що я получих, иначе аз не правих сметка да излизам днеска след вчера, нали? Все пак не вода шоу. Най-гледаното време на прайм тайма. Години наред. Колко часа, къде ви викат? Тук ми е донесоха и ми е връчиха в 11 и... 10. Колко? 10. Колко? 10 часа ми викат главната дирекция на полицията. Не, кога ми викат ясно, ама в 11 и 3-4 минути. Главната дирекция? Главна дирекция на полицията. Поред вас какви сведения ще поискат от вас? Не. Как е кримата? От Бойко Рашков не знам какво мога да очаквам. Най-вероятно, защото съм участвал в изборите. Защо съм и бил лидерите в София. Най-вероятно това ще бъде. И що не съм купувал гласове като другите. Микрофона. Аз само. Най-вероятно ще ме питат, що не съм купувал гласове като другите, що съм победил в лидерските битки, що партията ми е толкова стегната и кога ще се откажа. В крайно време, ето, отново ГЕРБ е костицата в гърлото, която не мога преглътнат, не мога направя Слави първи. Излагах се 2-3 дена вече, чудат се как да направят мушингията и нещо трябва да ми направят. Надявам се да си излезе жив пък. Другото не го знам, как ще се разбира. Те въобще да излезе, мога да се държат. Не и знам. Те се разправили така с опозицията, така че. Добре, а... Само искам нещо да добавя. Има вероятност да питате за тия 15 000 македонци, които Рашков твърдеше, че ще гласуват за ГЕРБ, всъщност са ги пратили в НАСА на кастинг там за изстрелване към луната, защото ги няма. И това е лъжа.
Много ласково се изказахте за Симеон Сакскобургготски. Възможно ли е той да стане премиер? При тази конфигурация правителство, да, ако тя мине, може ли той да е кандидат за президент? Това е първият ми въпрос. И вторият ми въпрос е, какво сочи вашия анализ? Защо хората, които една година бяха на улицата, това са стари политици, да, но те говориха от името на целия народ, не можаха да изкарат достатъчни резултати, за да управляват? Е, това е голямата им мъка. Говориха, ходиха на море, на планина, снимаха се, поскачаха, искаха проверки на Лукойл, после забравиха да ги искат. Какво ли да правиха? И пак, сме победители. Какво да кажа? Нищо не мога да кажа. Техната основна цел е да създава хаос, защото хаосът се краде лесно. А при нас имаше ред и носене на политическа отговорност. Е, това е радо. А кой и как ще бъде кандидат за президент? Мисля, че при такова правителство и цара за кандидат за президент ще им дойде повече на хората като връщане на НДСВ през задния вход. Или по-точно през входа Трифон. Здравейте, господин Борисов, от телевизия Евроком. Можете ли да кажете, че през 2010 година оказва натиск върху Светослав Симеонов, разследван срещу бившия земеделски министър Мирослав Найденов? Не само, че не помна такова нещо, не само, че не е и истина. Така че 2010 година или 2009, сега коя година да сме? 2021. Не съм чул такива имена, не се сещам за теб. Макар че в последните дни там, като викаха прокурори, Миро Найденов, така да разбирам за какво става просто. Какво да ви кажа? Ако имало нещо от 2010 година, 2009 до сега, и то кой излиза? Че аз съм искал да спаса човек, който, ако за това ме викат, аз знам за какво, понеже ми задавате, просто това отговаря. Ако ме викат за това, това означава, че Миро Найденов, министъра, е дал подкуп, а всъщност обикновено на министъра дал подкуп. А това малко смешно излиза. И аз съм спасявал министъра от това, че иска да даде подкуп. Такива ли работи искате да пите? Това са не измишльотини, не глупости, не скалъпено. Това е Бойко Рашковски точно майер. Кажи ми какво прави 2010 година. Уче. Какво учиш? Още основно си върсла. А може ли говориш с учениците? Ако те питам за учениците от другия клас, знаеш ли го? Или съседния клас? Мало момче си, не се подвежи по тебе. Не. Сега е време малко да успокоиме държавата, защото още ни избори и икономика си изкуши е крах. Туризма замина. Няма мерки, няма нищо. Сега целта не е да откраднат и ББР. Е, това е. Последната цел е да приберат, защото те не остана друга банка, да приберат и ББР и да тази групичка да направи два. Други въпроси? Да, господин Борисов, ако трябва да предполагат, те според вас за какво ви викат от Главна дирекция национална полиция? Вие пак почвате с... Аз затова почвам и да ви избягам. Как да предполагам? Ето ми призовка да прочете какво пише. Ще ми пише, чето го, пак ще прочета заради тебе, като уважавам. Да се явя в Главна дирекция на полицията, при полицейски орган, длъжност, така пише, служебен телефон или войси, за извършване на следните действия. Снемане на сведения. Как да предположа за какво? То не пише друго. Ето. Този няма никаква друга информация, освен написано по скрива. Ами като знам, Бойко Рашков, освен на 7-8, на кого гостува най-често, и въпроса на колегите ви от Евроком, тази класифицирана информация най-вероятно е по този случай. По метода на елементарните преобразования, както казвам, защо? За яденето на човека, където някой трябва да яде хора.
Петър и Балската случка. Е, не знам, където знам. Аз не знам изобщо за такъв случай, бе, човек. Е, Марашко знае. Еми, като знае, ще ме си да се казва какво знам. Господин Борисов, ще отекувате ли резултатите пред съда, след като днес вече имате допълнителна информация, която изнасяте ли след секции, не знаете го скоро, ще отекувате ли пред Върховния административен съд? Юристите ще коментираме. Юристите настояват да го атакуваме, защото безспорно, виждате, те са като патят от кълчище в момента. Но аз винаги съм си обичал държавата, народа и хората. Касиране на избори, нови избори, нов хаос. Това вече народа няма да може да го издържи. Сега хубаво на Гърция чака рака по морето, по планината, ма минава юли и август, т.е. септември, се върнат тъжни от почивката, с покарчени пари. Съм го живял всяка година това. Кисели, че вече е свършило и трябва да се ходи на работа. И тогава ще видите, няма пари, се дигна коронавируса нагоре, ще почне да се разболяват, няма да има ваксини, защото са ги унищожили. И това аз не желая да се случи. Затова толкова добронамерено им казвам, идете си, направете мнозинство. А вие бихте ли подкрепили това, да не се стигне до предсрочни избори? Моля? Вие бихте ли подкрепили това, бихте ли гласували? Последно на моята партия трябва да зададете този въпрос. И не е вярно, че го за първо е. Кое е за първо? Ми вие двете сили политически, с такива депутати имате мнозинство да изберете. Бе, той излиза и казва, че не иска ГЕРБ. Ма кой ако... пита да копчето въпроси да иска? Ма копчето какво пита или не пита, ако има от... Е, това се казва политическа отговорност. Ако искаш да върнеш държавата хаос и казваш, аз няма да спазвам никакви политически правила за преговори, за диалог, за договор. Ние помните един месец с патриотите правихме договор за пенсии, за заплати, за едикоси, за едиштоси, за лифтове. Не помните ли? Искаш да направиш нещо, сядаш, пращаш екип, говорят, тогава може да кажа. Той казва, с ГЕРБ не искам, и аз да ти кажа, аз искам, какво да кажа. Ако не стигна този път 10 депутати, вие готови сте немки да те? 2, 3, 10. Има ли решение на ЦИК още? Решение? Еми, нека издаде решението на ЦИК, пак се види. Те, бързите избори, така наречените, че първо случата, вече е история. Лъжите на Радев една по една станаха факт. Нито са честни, нито са бързи, нито са изкоренили корпоративния вод. Нито едно от нещата, които каза Радев, освен стотици милиони похарчени до този момент държавна пара за частни компании, експерти и празни на практика от съдържание избори. Това имаме в момента. Благодаря. Господин Борисов, извинявайте, обаче от вашето решение зависи ли ще остане служебното правителство за още определен период? Довиждане! Хубав ден! Добре.